Нат, Пат, Мат, имам работа за вас. Искам да посетите всяко животно в царството. Този прах сложете в тяхната храна. Ще заспят завинаги, както заслужават. Върху островитянката ще хвърлят цялата вина и свършено с нея ще е тогава. А после в стаята върнете се бързо, за да получите нещо прекрасно. Сиренето, което сте си заслужили, върху тази чиния ще ви чака. Тя каза сирене! Да, сирене! Собака! Да стъпваш ми опашката! Не се ботай! Главници сме ни трима, които сънуват моцарелата, любима. Надяваме се да хапнем до насита. Цялата кашка валена пита. Бих искал да започна с вкусен чедър. С малко ементал, Редо. Дайте ми вилица и камара фета. Обичаме сиренето ни. Нарезани. На парчета. На пита. На буци. Вони ли? Прекрасна смрад. Нарезани. На калъп. Ще го хапнем и. И този път. Сорис. Или на клечка. За нас това не е пречка. За усилията си пари не желаем. За топъл слънчев бряг не мечтаем. Само дайте ни нещо меко и трошливо. Жълто сиво и бяло, всичко ни е мило. И когато целият град си почива, с рикота ще голям ние. В това удоволствието ни се крие. Лека нощ, лека нощ. За паразити ни смятат мнозина. Но наистина грешат. Познавачи на добрата храна сме ние. Ах, каква благодат! След като поръчката изпълнихме, с гауда търмусите си ще напълним. С камембер ще се заситим ние. Меко и сочно! Историята ни е към своя край. Наградата веднага ни дай! Чака ни истински голяй. Сиренето ще е нашия пай. Сега ще получим сирене! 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 Сирене!